Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Това е ничия земя. На фона на опустошителната вирусна стихия от последните месеци търсихме светлина. Един божествен и богослужещ лъч се открои в тъмнината на църквата в село Дивля, баба Нада. Този път ще ви разкажем за жената, която бие камбаната, за да съобщава на околията кой е оживялата да празнува и кой вече не е сред живите. Може би ще послушате призива да не ходите на църква и да се молите у дома. Тогава знайте, тя се моли вместо вас. Да, баба Нада често прави нещата вместо другите. Често дори опрощава мъртвите вместо попа, защото опечалените нямат пари да си платят. Води и службите, както може. Въобще тя е стопанината на вековната църква и толкова се е срастнала с атмосферата й, че ако някой влезе, може дори да не я забележи. Ето я, в навечерието на най-светлия християнски празник – Великден. Iute sanse Много хора казват, че ти си душата на селото и на църквата. Жената, която бие камбаната. Да. От колко време? Ами много време. От 55 години, как съм се пенсионирала, сега съм 77 и 8 кара. Значи 23-4 години? 20, айде, нали не съм всеки ден тук, но когато почине некой, когато имаме празнични дни, аз бия камбаната и отварям църквата. И почиствам, снабдявам, всичко върша. От тебе хората разбирате за... За празник. За празниците. Когато е празник, когато е починал, пак от мене разбират, защото не всеки знае или го викнат, че еди си кой е починал. Но много силно убих камбаната и сигурно този, който беше и кмета, и тук под църквата живее, поне е много силно, сигурно, решил е да ми направи камбаната, да отдоле да я командвам. Обаче, не мога да я бия така отдоле и се качвам пак горе. А как започна тук в църквата? Сега си сама в църквата, няма свещеник. Ами, аз го замествах, но сега вече не мога, защото мъжа ми 10 години как ме остави. И като заделям времето за тук, то домашния интерес изчезва. А покрива ще ми падна. Къщата е без пари, без... и аз съм на нулата и под нулата. Даже гладувах и бех припаднала там сладкарницата, където защо? Е влизна. Защо гладуваш? Нямаше пари? Ами виж сега, защото всичкото падна, когато мъжа ми почина, не можеше да се смогва на никъде. Нещата беха съвсем други. Сега са вече по-други. Подраснаха децата, той ми помага много юнака. Той е главният инициатор, аз да работим тук. В черквата. И ми помага. И така, нали, проблеми, трудности, изпитания, наказания, имала съм в живота. И сега е така. Но обичам хората, обичам да им помагам. Не се наслаждава. Или никога лошо не правя. Аз не убивам животни. Муха не я убивам. Нищо не убивам. Котенца имам и котките, защото е в горичката, къщичката, която сега е почти трябва да видим как да оправим, защото ще се разпадне. Но котето е едното момчето, където е мъжкото, лега пред мен и се търкаля да му дам хлебец, да му дам храничка. И те и много котки, но този път вече купувам им млекце,
Но не мога месо да им купувам и кокълчета. Ама той събира, носи така, която дойде. И сега ми каза... Сина ти им носи храна? Ами носи, събира и... Ти с колко или... имаш ли пенсия? Имам пенсия. С колко пари живееш? Колкото не може да си нагаждам. Сега, когато дойдех и той ми напазарува и тази на сладкарницата, където хлеб продава там разни работи, каза така, ама от кога не си идвала чак? Миналия вторник дойде и сега идваш. Защо не си взимаш хлеб? Защото аз каквото имах, царевично брашно, на котките правех от белото брашно по-малко. Е така, гледам и за тех, колкото можем, и за животинките, и за мене. С колко пари живееш на месец? Колко ти е пенсията? Виж какво, пенсията не е голяма, защото аз съм работническа пенсия. Но трябва и за къщата да се заделя. И животинките покрай мене, а и не може той, три деца има и беше безработен, не може той да ме... Сина ти не може да помага. Колкото може той поскрива. Поскрива от жената, от децата, ама заделя за мене, за душата. Сега той казва, бързина имаш ли? Той ме нарича бързина. Преди ме наричаше мам, нали, на малките години, но... Сега съм бързина за него. Аз не му противоречия, защото така е положението, така. И бързина, имаш ли още от храната? Сигурно. А аз казах, всичко си имам. А пари имаш ли си? Имам си и пари. Бог ми да! Бог ми! Сега си сама от 10 години. От 10 години съм сама. А от повече от 20 си в църквата? Да. Как те намериха? Как те извикаха тук? Ами така, направиха събрание тук, в църквата. И аз е тук стоех в този ъгъл. Бех дошла от София вече. И те ме посочиха мене. И аз казах така, не мога да приема църквата. Аз ако има нещо да се води на църквата, и после те ще го търсят от мене. Не мога да приема. Така те направиха комисия и описахме иконите. Нямаше нищо ценно. Иконите описахме. И така остана списъка вече в мене. Със средствата от мъжа ми заделях, криех от мъжа ми, да мога да помагам на църквата да я възстанови. Това нищо нямаше. Влезна една възрастна женичка и каза преди 15 години, каза, това никога не е имало тук. Килими? Килими, пътеки. Нищо не е имало. Имало един килим и те го изнели и нема го. Откраднали? И те го търсят тия, къде са го дарили. Викам, аз не съм заварила. Нищо не съм заварила. И тук имаш една, века, не, то преди е изчезнало. Няма такива, нали, като мене, да милеят за църквата. Аз, когато течеше и когато камъните падаха, просто ме болеше. Просто изживявах с църквата и аз изживявах. И затова оставях и мъжа ми гладен и неизпран, необлечен. Но гледах първо църквата, милеех за църквата, за светиите. Милех. От вкъщи изнасях всичко и снаха ми каза, ма тя всичко изнася от вкъщи. Оно и вкъщи не е имало, защото аз не съм наследила нищо. Гладувала съм да купувам, нали, що е имало вкъщи. Тук за църквата. Но с църквата, да, така съм правила. Обичам вътрешно устройство имам. Просто има, или Бог си има план за мене, или... Така е, но никой не би стоял тия години на църквата, която не беше сега. Ето има и това е всичко, когато аз съм дошла. Килими, то беше изнесено. Нищо. Ма не ти се плаща за църквата? Нищо не получавам. Е, преди, нали, камъните падат, всичкото аз да искам пари и мъжа ми беше жив. Не ставаше. Но понекога съм казвала на кмета, ма аз ям ли, носа ли дрехи, нали? Но скоро казах на кметицата,
викам, Марианче, когато почина, ще кажа на син ми, на децата ми, няма да викат хора. Аз доста добри не съм правила и така да ме погребат без нищо. А скоро и казах... Без да се вика свещеник ли? Никой, защото аз чете молитви и на гробищата. Хода, нали, каквото мога, права. И сега няма поп? Той идва от Земен. Този свещеник, където е, той е негде и Кюстендилско. А иначе изглежда от Брезник, но поддържа Земен и много села поддържа. Значи ти си шефа на църквата? Не, не съм шеф аз. Шефа е кмета, не съм аз шефа. И този, където е правил камбанарията, просто да ми помогне да не се качвам, нали? Защото годините вече казва, не са, ние сме набори и не можеш да се качваш. И той беше кмет, нали? Да. Така че те са няколко човека, но аз работим, избрана съм от селото и съм приела. И така. Ти заместваш свещеника, да. И изпращаш хората, кръщаваш. Не, кръщения не правиш. Кръщения не. Но и сега вече... Но погребения правиш. Еми, казвам молитви, които знам, като са бедни и като нямат пари, какво да правя? Защо това, което... Нямат пари дори за свещеник. Епа, нямат пари, някои нямат. Така е. Има и много бедни, и много богати има. Но средни нема. И така, каквото мога да помогнем, помагам. Даже тук едни... Аз чистех двора и дойде кметицата и едни... Майката починала, София живеят. И те ме викат да, нали, да присъствам на погребението. Ме викам, аз имам много работа, но като па нямат и искат, се ще кажа некоя думичка и друга. И така взех малко от свещите, подарих им и казах няколко думи да я погребат жената. От София я карат, а тук я живява. И така права, старая се доброто да правя, а не да взимам пари. Не милея за пари. На нас не е нужно имане. Ние не трябва да лъмтим за богатство. Защото нужно ни е толкова, колкото да имаме и като имаме нещо повече, да дадеме на Бог, който няма. Ние се голи раждаме и голи си отиваме. Ако ни сложи някой нещо, сложи, ако не, така си отиваме. Никой не носи със себе си. Аз 20 години и колко хода по гробищата, когато свещеника не може да дойде, нали, или нямат възможност да викнат свещеник, защото трябва да платят. И нито един не видях да донесе пари с него или богатство. Затова не лъмта за богатството. Ти, значи, изпълняваш и ритуалите, когато няма поп? Да, да, правих. Когато имаш един чичо Вене, той много така обичаше и бех застанала е тук, където е свети пророк Илия. И тогава нема свещеник, нема на Великден, има разни ритуали. И аз казвах как съм застанала. Вярвам в един Бог, Отец и Държител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен и чрез когото всичко е станало, заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се възплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и пак ще дойде да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. Амин. Айде, нема. Той още малко има, а не е повече да ви кажа. Значи си тук и като свещеник в църквата. И сега на Велик ден службата пак ти ще я водиш. Е, няма кой да го докарва свещеника. И, нали, всеки... То вече хората се намалихме. Ние колко хора са тук? Ми малко са. В селото? Не са много, но пак, общо взето между другите села, селото има пак младички. Другите се затвориха почти, много малко има. Едни измреха, други по граделовете са. А тук има, още се намират. Нали? Още, значи ще отвориш църквата и на Великден. Ще отворим. Бог ми дай!
миналата година си ми каза да отворя църквата, обаче 12 часа вечерта. 12 часа, нали, е обикалянето на църквата. А па то гърмеше, светкаше, студено беше, дъжд валеше. И аз седех и викам, сигурно некои ще дойда му от теб. Тук, то от край селото. Кой ще ме види, кой ще ме чуе? Ма никой не дойде в 12. Не, а те дойдеха едни преди това, даже имаше и такива малки деца на кметицата, където ние. И заместник кмет, нали? И аз го съжалих, че е малко и така голичко. Не облечени така. Аз мислим, че как на мен е студено, така и на тега, ма те младите не боят от студа. И казах, абе, викам, Марианче, викам, това е откак съм аз отварям църквата. Преди не е имало. Викам, дай сега си обиколете църквата, а после вече си отивете, носете си кофичка от млеко да си вземат, да може вятъра да не гаси свещичите. Да. Така си отидеха. Ти се радваш, като дойде някой в църква? Радвам се и гледам да го обслужим добре. Дори се помоля за него, да е жив и здрав, да има късмет децата му. Всичкото. И има такива, където и един не беше се женил, а обичаше си чашката и така довеждаше момичета. Му викам, слушай, ей, всичко е до 40 години. Човек, който направи до 40, направи. След това вече, кога се месва, че да е, що е казано, да имаш деца, да имаш внуци, преунуци, параунуци и така вече горе ще кажа, чакай, той е работил на земята, дале, нали? А като пиеш и си гледаш само за душата, не може. И така днеска, утре го срещам в селото и започнах и сега си имал, жени се, има си дете, момченце им се роди. Чрез църквата тук е насадил доле в двора такива едни зелени, как се казват. И така и се радва на деца. На... Значи ти ги съветваш? И съветвам ги по селото, като ги срещна. Кой ме слуша, по кой не ме слуша. Но има и къде да ме слушат, нали? И има много си се ожениха, създадеха деца. А идват ли да се изповядват при тебе хората? Е, виж сега. Колко и да ги каня, поне съм в селото и съм им предлагала. Но те не искат, не пристъпват към изповед. А изповеда е много важно нещо. Това е първата точка, която може да освободи, нали, пречката. А то може той да се освободи, но горе вече е записано. Горе няма гума, няма молив и няма. То си стои. Затова има и рай, има и горе на небето Свети Петър, където когато почине човек и камбаната, те са ме питали много, защо като почине човек камбаната трябва да се бие? И аз съм им обяснявала, защото горе вратата трябва да му се отворят, да влезне душата. Телото остава тук на земята, но душата отива си горе, откъдето е дошла. И затова викам, камбаната се бие. Така обяснявам им с добри думи с това, което мога. Може и да е верно, може и да не, но имам и самовидение. Сутрин се явява към 5 часа. Бог и говори. Той не говори много. Само една-две думи. Или просто, нали, чуваш някакъв глас. Свещеника ми е казал да не казвам, но аз ще ви го кажа. Да го знаете, поне вие. Така, набързо оставих всичко и тръгнах и централните хали затварят вратите и нема 8 часа магазините, нема, не работят. И аз съм застанала, викам, моля ви, дайте ми точни пари, ще дам само хлеб и нещо малко друго, но точни пари нема да... А те казват, не може, госпожа, не може, затворено е вече. Отгоре един мъжки глас каза, пуснете я. Аз се обърнах, отгоре вратата се отвориха и влезнах. Пуснаха ме. Но никакъв човек не видях, мъж, а мъжки глас, пуснете я силно, изехтеха халите. Така аз изех всичко си, напазарувах и си излезнах. Но вече една седмица ме мъчи. Отидех в Света Петка
И имаше там стари свещеници. И аз казах, абе викам, отче, аз не съм побъркана. Може ли да ви споделя нещо? И той каза, ма може, кажи какво има. Ами викам, така и така е случая, но мъчи ме този глас. И той каза, слушай, няма да си казваш, това е Господ, гласа на Господа. И аз не го казвам, но при случай некъде, където нали, трябва да го кажа, казвам го, ето както и сега. Така че Бог си има личности, където го обичат. И той ги обича. Бог ми да е, Бог ми имена. Бог има план за всеки. Бог ще ви нахрани дори в затворен магазин, дори от празни щандове. В това вярва баба Нада. Вярва, защото вече и се е случвало. Но Бог дава и наказания, и изпитания. В това вярваме ние, защото вече ни се случва. На този тъжен Великден останете си у дома. Останете и с ничия земя, за да чуете още истории за бедите на вярващи и чудодейни случки. Това е ничия земя и разговор в църквата Свети Илия, в най-малката община в България, Земенска, село Дивля. И тук обезлюдяването е натежало до крайност, сломило е самотниците и безпощадно проверява колко ще им стигнат силите. Нада бие камбаната. Аз се качвам горе, защото тук не мога да я бия, как той ми е направил. Има ли определен начин, по който се бие за погребение, за празник? Има. Не еднакво. Не еднакво? Не еднакво. На погребение се бие съвсем друго. Не се спазва правилника. А така се бие за какво? За празник? Така се бие за празник, а за починало няма да я бия, но един път се бие и се чака, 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 докато слуха вече от камбаната изчезне. И тогава се бие за умрело. Ама поне сряда и хубав ден. Не ни показвай как няма се бие. Няма да ви показвам за погребение. Починало. По-добре да не знаем. Не, а така, по-добре е да не знаете. По-добре е да не знаете. Но те знаят, когато се бие камбаната, удари се и се чака вече, нема втори път. И докато изчезне звъна, щом изчезне звъна, се повтара за умрело. А за празник се бие три пъти и след това малката. Пак три пъти, пак така малката, често, нали, не се чака. Това е. Така. А за сватба бие ли се камбаната? За сватба не. Не? Не. Има си венчание, нали, православната нашата църква се венчават, нали, и там вече, когато се венчаят двамата, сърцето и на един и на другия стават едно. И имат успех. Моят син Зиновий, юнака къде го казвам, но той се венча и ето три деца създаде. А да се остави без деца, без семейство, не става.
Значи трябва да има венчавка, за да има деца. Така ли? Не, те сега си починаха и без венчавка, без дори да подписват. И си имат по някой дете, но това е всичко чрез Бога, Божи промисъл. Така го имам аз. Казваш, че успяваш така да видиш в очите на хората какво им е, как им е и да малко да предвещаваш какво ще се случи. Ама ако видиш, ако ти си даде да видиш нещо лошо, казваш ли им на хората? Ами уча ги да се коригират. Казвам им, че лошото води до по-лошо и лошото си идва само. Правили ли са ти лоши неща? О, то си е непрекъснато това. Изпитанията, те са с нас. Ма защо се случват лоши неща? Ами защото вярата, за това се казва, вярата крепи човека. Вярата е много важно да имаш вярата. И когато имаш вярата, то не го може пусне лошото. То ще му даде спирка. По един или друг начин ще го спре. Това е за мен така е, и така е моето виждане. Значи вярата спира лошото. Па спира лошото, разбира се. То е сърчицето друго. Други мислите са. Нема да пристъпи към лошото, а към доброто. Се коригираш и помисли, чакай, защо? Защо е така? Как да не си губят вярата хората? Как можеш да си запазиш вярата? Е лесно. Когато търсиш, търсиш ли, че намериш? Чукаш ли, че се отвори? Да не мислите, че така идва всичкото. Това идва, може би, и така, тези, където са финансово добре. Нали? Оставено от баба и дедо, от майка и баща. И те по-не може да търсят, защото са доволни, наситени са. Не са гладни и бездрещици. И без мобифон, има си GSM, и има си, нали, всичко и си ходи и си говори. А аз не мога да говоря, защото телефон имам, съпруга ми уведе, ама той е дома с 02, с не е GSM, не е мобифон. Той е стационарен вкъщи. А, така. Домашен телефон. Да, и даже и него не го чувам сега, защото те му смениха стойката. Децата и там не се чува много, но пак има моменти, къде го чувам. И така, аз нямам телевизия, но вечер понекога пускам Благоев радиото. И там ги слушам, нали, и преценявам сама, мислим кое, как е, що е. Значи нямаш телевизор, слушаш радио Благоевград? Е, слушам го, той ме командва, юнака мой. Защо нямаш, нямаш телевизор? Защото нямам възможности да се занимаваме и да... Нямам възможност. Финансово. Къщичката ще ми падне, ако не оправим временно, беше покрива. Ако не може да... Защото трябва да има много пари да го оправим. Аз като съм под нулата. Така е. Ние... Ти затова ли си мечтаеш да оправиш покрива, за да не падне къщичката? Еми, нека да не пада, защото доктора, който беше до нас съседа, децата му са София и къщичката му пада. Покрива падна, улуците падат, всичкото падат. Така че и тя, че ако не оправим покрива, така че и тая къщичка, че аз нямам съседи, нямам... Има къщи, ама нямам, те не са тук децата им, по София, Перник. И така. А за какво се молиш? Молим се за народа, за всички се моли. Нямам определени хора. За всички се молим. Да са здрави. Епа да са живи и здрави, да имат хубави работи, късмет да имат, като чуя някой, че е закъсал или който може да му помогнем, възпитавам го към доброто.
Не му казвам прави лошо, не му казвам кради. Ма не теб мрази. Са те избрали преди години, защото си добър човек. А, те не са ме много знаели, но може би свекър ми и свекърва ми идва, оттам ми идва благодата, защото към тех съм се държала много човешки. Защо ви казвам? Горе няма молив, няма гума. Записано е горе. Отгоре. Записано е? Записано е. И доброто, и лошото. И затова така върви. Сега и този случай ще ви кажа. Отивам на лекар и лекарът изписва лекарства, ама сина ми каза така от колата, защото той не работи, и каза така: слушай, аз парите едва ли че имам да те откарам и да се върнем. Затова гледай лекарствата да си купиш. И аз взех това и си проверих колко имам стотинки, колко имам пари, дали мога да ги купа тия лекарства. Отивам в аптеката и на тази, която продава лекарствата, парите са ми толкова. Я ми кажи колко че ми струват лекарствата. И тя каза, ами вика 8,60, да, ама викам аз имам 6,60. Тази аптеката каза, госпожата, когато имаш пари, ще ги донесеш или ще пратиш от къщи някой да ми ги донесе, както искаш, но аз ще ти дам лекарствата. И една се обажда зад мен и казва, не, аз ще ти дам 2 лева. Та да стана 8,60, защото толкова ми струва. Ето пак, това е работа на Всевишния. Вървите ли по този път, доброто ще ви намери. То ще ви търси и ще ви намери. Ако не ги, ако нямаш нужда, то имаш ли семейство, на тех ще ги даде. Сега, общо взето, доволна съм до тука, как съм се мъчила, как съм постигнала, как имам внуци, как се държат внуците с мен и син ми, снаха ми. Доволна съм до това време, което съм доживяла. Ето и как съм се качила на камбаната. Вярваш ли, че камбаната ти носи късмет? Да вярвам късмет, че ми носи камбаната. Да. Еми, щом го вършим, пак имам някакъв страх от Бога. Има камбана, а па не се бие. Не може. Лошо ми е, трудно ми е да се качим. Снег, лед, сега нема, нали, лед. Ама некога е има лед. Има снег, студ, ветъра ме вее. Обаче аз се качвам и бием камбаната. Мъчим се. Някой научил ли си да бие камбаната? Ами виж, има един тук, където я бие. Бие, ама аз като бия, бия повече време. Да чуят всичките. А той бие по 4-5 пъти и казва, ами... той, какво той ще се занимавам с камбаната? Той не е вярваш, човечка. Разведе се, остана сам, има дете, не е при него, има жена и тя не е при него. Сам е, къща голема, всичко има от баба, от дедо, от майки и баща. И нема си вярата, ето тук пак идва. Богатите не са толкова вярващи, така ли? Вярата идва чрез търсене, чрез просто дадено от Бога. Ние се раждаме такива, може би. Щото едно е да легнеш вкъщи сега, да си четеш романи, вестници. Друго е да дойдеш да предадеш със сърцето, с обичта, с любовта, нали? Това е друго, съвсем по-различно. Но не, аз не съм предпочела да легнем да си чета и вестниците, и романите, и книгите. Аз съм предпочела да предавам на хората. Да, и ние много ти благодарим. И на Бога благодарете. И на Бога, и на теб. Да, защото Адам и Ева не им е било по-съвсем така. Но
при създаването на човеците и насекъде и пише. Но и те са се мъчали, и те са имали измами. Злото некога ни измами, а ние не трябва да вървиме по измамата, трябва да се връщаме и пак да си вървиме по нашия път, хубавия път. Такива са съветите на жената, чиято изолация от години не е свързана с мерките на щаба. В селото рядко се излиза и повечето от малкото там вече са сами. Жената, която бие камбаната. Да. От колко време? Ами, много време. От години? От 55 години, как съм се пенсионирала. Сега съм 77 и 8 кара. Значи, 23-4 години? 20, айде, те, нали, не съм всеки ден тук. Но когато почине некой, когато имаме празнични дни, аз бия камбаната и отварям църквата. И почиствам, снабдявам, всичко върша. С Божията милост тя почиства църквата, бие камбаната, изпраща покойници и посреща миряни. Само на този велик ден не бива да очаква да посреща никого, но самотното село дивля и това вече и се е случвало. Така с Божията милост живея в една къщичка, която къщичката нямам съседи. Направиха къщи, но едни си починаха, други са си по градовете, аз Самичка. Съм сама. Но не ме е страх. И портата ми е в ужас и всичкото, дори и некога е незаключено, но... Но не те е страх? Не ме е страх и се мисля, че мъжа ми е вкъщи. И до мене е, и там е, или че го видим, или... Просто не ми изчезва от мислите. Това мога да ви кажа. Какво да пожелаем на хората за Велик ден? Най-хубавото. Живи и здрави и късмет и добрини. Това мога да ви кажа. Велик ден е хубаво нещо. Велик ден носи много символ на нашия живот, на човеците. То е хубаво нещо. Червените яйца са всичко. Това може да им пожелаем на всичките човеци. И да бъдат добри, да имат обич и към... Аз даже, когато видя бробинци, такива боболечици, гледам да не го настъпа, а да му дадем живот. Нали? И на боболечиците, нека да живеят и те. И те имат някакъв план в живот. Така е. Това и те имат план. Това може да им пожелаем. Доброто. С доброто идва доброто. Може да закъснее, но пак ще дойде. Ама с лошото не. Не може. Лошото води до по-лошо. А доброто води рано или късно, то ще дойде. То ще те намери. Нали? Защото лошото си идва само. А доброто си търси къде си е било. Богатството е до една мярка на нас. Е, колко може да изяде един човек? Може и много, може и малко, може и с по-малко. На нас не е нужно имане. Ние не трябва да лъмтим за богатство. Защото нужно ни е толкова, колкото да имаме и като имаме нещо повече, да дадем на пол, който няма. Ние се голи раждаме и голи си отиваме. Ако ни сложи някой нещо, сложи, ако не, така си отиваме. Но горе вече е записано. Горе няма гума, няма молив и няма. То си стои. Бог ми дай!
Бог ми мена. Това беше ничия земя. Тъжна в най-тъжния ден на Страстната седмица. Тъжна като най-тъжния Великден, който сме посрещали. И тъжна като жената, която бие камбаната. Никой така и не подозираше за надвисналата самота, която се стовари заедно с страха от заразата. Но самотата тук чука от години на вратата и се е самопоканила на гости. Чухме призива да останем за литургията пред телевизора. Баба Нада няма телевизор. Ще иде на собствената си литургия. Няма телевизор от бедност, но по-страшното е, че понякога няма и хляб. Често ляга гладна. Иначе заделила за олиото за кандилото в църквата. Има обаче сили да продължава и да се моли. За всички. И ако, както казва, вървите по този път, доброто ще ви търси и ще ви намери. Бъдете здрави!